cadrete di box e quindi atletico. Una storia più sotto forza tra Manager Moss Leeds. Il professionale ha giustificato il maggior capitolo di te. Se hai un match a West Ham. Mina di Amsterdam. Povedi. Trezem tri točki. Но ще видим какво ще се случи. Сега ще ви състава. Се. Така. Ето ги двата състава сега. Виждате този за West Ham. Сега ще видите и за моят отбор Leeds. Знаете, след това ще снимам при гол. Ето виждате и за Leeds. Ето ги двата състава. Излезе на терена и това ще. Ето, че повеждаме. Гол в 16-та минута на Бекю. Страхотно попадение. Ето вижте отново. Тук защитата на Лесия малко проспа. И страхотно нахуване тук на Бек, на Рамо Нунес, който той подаде към. Т.е. Мохамед Диамези. Все, ето голът. Това ще снимам при следващото. И така, това е кратна първото по време. Борим се 1 на 0 с гол на 16-та минута на Бекю. Между другото, в 39-та минута страхотна възможност да пусна Мохамед Диаме, сам също вратаря на страна в аут. Това е всичко. Ще очаквате, ще снимам при следващ гол. Ето вижте тук ситуацията. Ето. Това е голът. Ще снимам при гол. И ето, че тук създадохме страхотна атака. Вижте тук подаването към Бекио, но вратарят спасява. Ще снимам при следващ. Така, сега ще видите правя смяна. Мохамед Диаме излиза на място на Ватсон. И ето, че тук Беки отново имаше страхотна възможност да вкара и вторият гол и да подпечати нашата победа, ето виждате, но вратарят избива в гол. Така, ето, че свършва мача, побеждаваме с 1 на 0 минимален резултат, но все пак победа. Страхотен просто кик от Том Хелтън, но един вратар. Много положение спаси от играчите на Лойс Хем, на 5-6 пъти бяха на косъм да ни изравнят, но все пак ето в първия кръг записваме победа. Сега ще видите и втория кръг. Ето вижте резултатите от този кръг, в който изиграхме. Nottingham Forest побеждава Barnsley и Ipswich 1 на 1, Birmingham Power, Derby County. Blackpool побеждава 3 на 2, Brighton Power, Doncaster, Burnley и Middlesbrough, Hicks, Crystal Palace с Bristol 2 на 2, Hull City 3 на 1 с Millwall, Leicester побеждава 3 на 2, Cardiff, Peterborough, Plymouth County 0 на 2, Reading побеждава и ние побеждаваме с 0 на 1, доста резултатен кръг. Сега ще видите и втория. И така, този мач за ще го симулейтим срещу Бъри. Няма смисъл да играем. Ето сега ще видим как ще свърши. Да, 4 на 0, виждате. Сега ще видите и следващия кръг. Той е срещу Брайтън. Да, да видим какво ще направим там. Аз вече в този епизод няколко мача ще запиша. Там 3 или 4 ще видя. Там. Ето сега ще видим. Домакини сме, това е хубаво. Така. Ето виждате два състава. Отново на професионал 5 минути. Ами, това е общо взето. Сега ще видите съставите. Виждате ли с Маккормак? Добра работа, ще ми е матч. Еми ще нямам прикол. И ето, че тук пропуснахме Брайтън страхотна възможност. Виждате отново, погледнете само. Просто на гол линията тук застана толкова, обаче успяхме да избиеме. Просто невероятна възможност пропуснаха Брайтън. Еми ще ето, че Брайтън отново пропускат невероятна възможност, погледнете само. Отново страхотна възможност пропуснаха Брайтън да ни отбележат гол. И така, по времето 0 на 0, прекрасни възможности просто. Пропуснахме задачите на Брайтън. Еми това е за това време. Виждате резултатите до момента. Ще снимам при гол. Между време виждате смяна има. Остава на Брайтън. О, не, това е много лошо. Контузи се ли Луис сам и просто не знам какво ще правим сега. Трябва ни принудителна смяна. Много лошо се получи, не знам кога да пусна. Нямаме такъв играч просто. Какво, как го измисля сега? Еми няма как Новако ще пусне на тази позиция, по принцип няма какво да се прави.
много лошо, че се контузи. Той е добър играч, но както иде. Ще снимам при... И така, това е кратка матча. 0-0 свърши той. Беки в 60 някои минута беше издел само с Чуматаря, но... Право в ръцата му стреля и никакъв шанс. Брайтън всъщност повече възможности изпуснаха този матч. Ами... Това е, това вижте резултатите сега от днешния кръг на чемпионшипа. Вижда е сега му видите му бие, повече тих се останаха. Ами това е, сега ще видите и следващия матч и след което ще бъде този видео. И така зрец в бокс, ето че е на третия кръг от чемпионшип. Сега имаме матч с Кристал Палас. Гости сме, знаете, че записахме една победа срещу Уест Хем, сега направихме равен с Брайтън, който беше доста някои добри матча записахме този епизод. Сега ще видим как ще се справим и срещу Кристал Палас. Ами ще снимам, ако има нещо болно. Ето че повеждаме, страхотен гол в 6-та минута на Рамон Нунес, много техничен гол, но прави той, погледнете само, страхотен гол на Рамон Нунес. Много добър гол беше, погледнете само. Ето, повторението. Гледай, тук съм. Так, освободи съм тук. Много леко и технично пусна топката и... Ето че повеждаме, така ще снимам. Ето че Кристал Палас изравняват в 16-та минута. Гарван. Просто не знам какъв гол беше това. Също на груба грешка в защита. Погледнете само. Какъв гол беше това. Доста хубав между другото на Гарван. Нещо концентриране направи той и топката влезе в вратата. Просто... Бати гол. Погледнете само. Гледайте. Тук нямаше вратар и ето че е малко води, какво беше. Няма значение, ще снимам пресъл. И ето че Кристал Палас прави пълен обрат в 45-та минута. Мъра и карва, погледа само. Просто пълен обрат направиха Кристал Палас. Ето че изравняваме отново, какъв матч само. Няколко минути след гола на Мъра и Бекю се разписва в вратата на Кристал Палас. Какъв матч само. За едно по време направихме 2-2. Ето виждате гола отново. Снимам при следващите, със сигурност ще има такъв след тази игра. Просто страхотно мачо там. И така свърши първото по време на този матч. Страхотно по време. В 6-та минута Рамон Нунес открива резултата, след като 16-та минута Гарван изравнява. 45-та Мъръй карва. И също след минута по-късно Бекио изравнява. До сега резултатите ще снимам при... Ха! Това е дуспа! Това е дуспа в наша полза. Нека погледнем отново какво се случи. Не знам, но няма значение. Да видим сега кой ще изпълни дуспата. Мисля, че капитанът ни Мохамед Диаме. Да видим той дали ще вкара. Засилва се Мохамед Диаме. Удар на Диаме и това е 3-2. Мохамед Диаме, страхотна дуспа. 60-та минута повеждаме в този двубой. Ето отново дуспата. Брилянтен удар, брилянтен удар просто на Мохамед Диаме, техничен. Това ще снимам при Атума друг гол. Ето че тук бяхме на косъм да вкараме и за още един гол, но Беки пропуска. Ето отново, страхотна възможност имаше. Ето че тук ще направя смяна, ще пусна опитния Фабиан Делф на мястото на капитанът ни Мохамед Диаме. И ето че матчът свършва, уважаваме Кристал Палас с 2-3. Сега ще интересувам трогата този кръг, който видях. Така, може би това ще бъде всичко в този епизод, сега ще видим кой имаме матч в следващите. Следващите, да видите с кои. Така, ето сега. Значи Бирмингъм и закупът и посттрансферния прозорец. Значи това ще се изигра два матча тогава. Ами това ще бъде всичко. Нека видим как се вървим в класирането до тук. На 6-то място 7 точки. Добре сме. Това е всичко от тези епизод. Благодаря ви, че гледахте. Очаквайте следващия епизод. Довиждане.